Всяка година съм тук, тъй като заедно с колеги от животновъдство и от земеделие успяваме да обсъдим най-актуалните теми в бранша, общи казуси, които имаме, проблеми, които са се случили през предходната година, от предната национална среща до тази. Така че смятам, че събитието за поредна година е надградено. Моменти основни за всеки един земеделец, когато може да си свери часовник. Темите, които се обсъждат, те са в пулса на актуалните въпроси на всеки един земеделец, на всяка една политика, която се използва в сектора, и разбира се, ние ползваме европейските политики, които трябва да адаптираме, на които трябва да отговаряме, на които трябва да сме достоен партньор. Тия събития най-полезните е диалог. Както между хората, живеем в времена, в които комуникацията е на високо ниво, но живия контакт, живия диалог, предложенията и решенията, разговорите, точно и такъв формат, точно такъв и форум са най-полезни. Напълно е възможно от тук да тръгне бъдещата позиция не само на България, но и на цялата земеделска общност. Хората, които присъстват на тази среща, приготвят и отговарят за храната, с която българския гражданин храни не само себе си, но и децата си. Тези срещи са полезни, защото се виждаме с колеги, срещаме се, обменяме опит и научаваме новите неща в агросектора, предстоящите и законодателни промени, и тенденциите, какви са следните години. Промените са много и такива срещи са много полезни. Смятам, че това е една от най-значимите срещи, които се провеждат на такова ниво в България. На този форум винаги се решават актуални теми на деня, които са за бранша. Ще озреем всички в някакъв момент, че обединението е пътя към общия просперитет на всички по веригата.